сега следва музикален поздрав от Милица Мартинова от музикална училище Милиан Станев. Аплодисменти! Аплодисменти за госпожа Пенка Игнатова, директор на дирекция образование в община Велико Търново. Здравейте от мен. От името на инженер Даниел Панов, добре дошли в залата на община Велико Търново, млади хора. Поздравления за вашето участие в Цветна олимпиада 2014-15. Поздравления за победителите и още повече поздравления за най-добрите учители от община Велико Търново и от област Велико Търново. А сега да поканим на сцената победителите. Златомира Десеславова Първанова от Старопрестолна гимназия по икономика. Калина Андреева
Хаджи Николова от ФМГ Васил Друме, Велико Търново. Първо място – български език и литература. Трябва да отбележим, че най-много победители има по български език и литература от областта. Мария Магдалена Генчева Пашова от Старопрестолна гимназия по икономика. Първо място – български език и литература. Диляна Георгиева Вълева от Природо-математическа гимназия Васил Друме. Първо място – български език и литература. Теодора Владимирова Петкова от Природо-математическа гимназия Васил Друме. Първо място – български език и литература. Още един път поздравление за вашите преподаватели. Диан Тодоров Богданов, Соло Николай Катралов, град Свищов. Първо място по информационни технологии. Честито на победителите. Продължаваме с музикалните изпълнения. Таня на сцената Преслава Георгиева, която ще ни изпълни мой стих. Тя е само втори клас, но сега ще чуем колко хубаво пее. Аплодисменти за нея! Thank you.
като следва категория английски език. За мен е чест да поканя на сцената госпожа Надежда Кръстева, журналист в Радио Фокус, Велико Търново. Аплодисменти за нея. Да чуем кои са победителите. Аплодисменти за Анита. Тя ученик в СОУ Вичо Гранчар в Горна Оряховица. Гимназия, професор доктор Светаров. Светина Маринова Паралесова. Също от езикова гимназия. Участник за втора поредна година и е един от националните победители в Цветна олимпиада през 2014-2015 година. Получи ли си стипендията вече? Да, вече я получих. Какво мислиш за Цветна олимпиада? Разкажи на останалите, ти участва във всички кръгове и е национален победител. Определено се заслужаваше, беше едно незабравимо преживяване, особено последните два дни на националния кръг в София. И сега се надявам пак да стигна до там. А как се постигат подобни резултати? С желание. Ако вярваш, че ще успееш, наистина ще го направиш. И труд, надявам се. Определено. А хареса ли? Разкажи им за Народния театър. Какво се случи там? Там беше както тук горе-долу, под формата на концерт, естествено по-голям мащаб. И дори водещите бяха ученици на нашата възраст, които също бяха участвали в Цветната олимпиада. И нещо, което винаги ще запомня. А ще препоръчаш ли и на останалите ученици да се включат в подобни инициативи, изяви, олимпиади? Да, и се надявам се всяка година участниците в Цветната олимпиада да стават все повече и повече. Браво, дано. Благодарим ти и дано имаш успехи на следващите кръгове. Следва специален поздрав за всички гости. Моля вашите аплодисменти за Полина Петрова от СОУ Бачо Киров, град Павликени.